И здравейте хора, днес ще се разхождаме. И сега с моя приятел ще се разхождаме. Мама! Има бандит! Помощ! Има бандит! Помощ! Има помощ! Има бандит! Помощ! Бандита ни затвори! Помощ! Помощ! Хвара ме! Прибра се. Пегай! Помощ! Бандита да тича към нас! Помощ! Ето го бандита супа! А? Дай ти съпа, бе! Тебе да кучиш какво кълче! Подели съпата с мен. Помощ! Ето го бандита! Помощ! Помогнете! Само не ни карай! Само не ни карай на никъде. Не!